Благодарен съм на районна служба пожарна безопасност и началника на службата Йордан Йорданов, тъй като днес по обяд успяха с всички сили и мобилизация от страна на колегите да локализират пожара, който е обхванал около 700 декара. Благодарен съм на самата организация на пожарната, организация от страна на фирма АСА, за това, че подкрепи бързо и адекватно, подкрепи усилията на пожарникарите да загасят пожара. И се надявам да нямаме така проблеми през вечерта. И всъщност да се надяваме, че пожара е локализиран, изгасен и няма да създава опасност за населението. Каква е най-вероятната причина? За мен най-вероятната причина за пожара е небрежни действия. Най-вероятно е хвърлена незагасена цигара. Предполагам, че някъде от околовръстния път е района, защото първото обаждане беше от дома, т.е. за домашни любимци, кучкия приют, откъдето госпожата, която е управител, се обади в пожарната, че пламъците влизат в двора на самия приют. Предполагаме, че небрежни действия са най-вероятната причина за пожара. Искам и аз да благодаря на колегите, които почиваха. Явиха се незабавно и успяхме с наличните сили, с помощта на АСА Шеле да локализираме пожара. Предполагам, че нови огнища няма да има. От всякъде вече колегите са проверили и ми докладваха, че не би трябвало да има причина за повторно възобновяване на горението. Ще останат ли ваши колеги през нощта? Да, ще останат екипи, които ще дежурят. Предполагам, че всичко е нормално и няма да има много възобновяване на горението. Трябва и може би да благодарим и на господин Калчев, Петър Калчев, управителя на ВИК, за бързата реакция, тъй като се подсигури човек за помпената станция долу на, т.е. крана, който е на Поп Богомил. Да, и адекватно можеше водоноските на фирма АСА да се напълнят, да дойдат и да започнат гасенето заедно с пожарната. Така че и АСА, и ВИК, и пожарната, и това число и бързата организация от страна на общината, мисля, че спомогне за вземането на едни адекватни решения и на временната намеса най-вече.